Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мустакова. Добър ден! Шестата поправка на Конституцията вече е факт. С поименно гласуване от място текстовете бяха одобрени и на трето четене. Част от поправките ограничават избора на президента при назначаването на служебни премиери и разделят Висшия съдебен съвет на две колегии, както и отварят възможността за депутати и министри да се назначават хора с двойно гражданство. Как протече гласуването, ще ни каже Мариана Торманова. Добър ден, Мариана, слушаме те. Добър ден! Промените в Конституцията вече официално са приети. С тях се правят промени в съдебната власт, като се ограничават правомощията на главния прокурор, ограничава се и мандата му на 5 години, Висшия съдебен съвет се разделя на две, ограничават се и правомощията на президента при съставянето на служебно правителство и се създава възможност за непрекъсната работа на парламента, дори да няма редовно правителство. Гласуването по Конституция днес беше по-специално, то беше поименно, като всеки ставаше от място да заяви за, против или въздържал се. Резултатът за 165, 71 против и 1 въздържал се. Сега предстои обнародване в Държавен вестник в 7-дневен срок. А скандали в залата не липсваха. Трето гласуване на Конституцията и пореден скандал. Опозицията използва процедурни хватки, за да отправи нова поредица от критики и обвинения към управляващото мнозинство. В парламента, в момента, в България вземат решения убийци. И ако питате кои са тези убийци, ще ви кажа веднага. Убийците на един народ. В парламента вземат решение основатели на корупцията в България. Компаньонки, за които се носят легенди. Башкръци. Няма да ви отстраня от заседание, защото това от вас е търсена провокация. От Продължаваме промяната, Демократична България дори предупредиха, че ще сезират съответните органи. От човеци, тези хора нямат право да говорят. Фашистка измет. Те не са народни представители. Нечовешка сган трябва да бъдат унищожени. Това не са думи на Йосиф Сталин, нито на Хитлер. Това са думи на български народен представител. За съжаление. Уважаеми колеги, всичко започва с думи. След първоначалния спор, гласуването започна по специални правила. Поименно и съставане от място. Вносителите се обединиха за. Бойко Борисов. За. Делян Пеевски. За. Христо Иванов. За. Не липсваха и изключения. Бойко Рашков. Въздържал се. Опозицията се изправи против, но текстовете бяха приети официално. Гласували 237, за 165, 71 против, 1 въздържал се. Конституцията, измененията са приети на трето гласуване. Факт са промените в Конституцията. За нас това е всъщност истинското начало на съдебната реформа. За последните 30 години това е най-голямата стъпка, която прави страната ни към това да е европейска, демократична и правова държава. Положихме максимални усилия с колегите. Много съм доволен от успеха. Мисля, че днес е исторически ден за България. Най-накрая имаме парламентарна република в пълния и смисъл. Сега от опозицията възнамеряват да дадат всички текстове на Конституционния съд. За новините на Нова, Мариана Торманова.